Ало, какво става, брат? Слушай, обаждам се направо да ти разкажа какво стана вчера. Да, направо моето да ти кажа, Какво? брат. Моето да ти кажа, че е по-кратко е. Добре, давай, щом твоето е по-кратко, давай, аз ще я слушам, брат, давай. Слушай, сега вчера, нали, взех колата на баща ми, брат, отивахме до Пловдив, отивахме, брат, да вземем там едни курви, брат, нали, после да ги закараме в нас, брат. И, големи глупости станаха, защото Брат, това вчера ли? вчера вечерта, да, слушай малко сега, обаче. Просто прибирам се, брат, направо на обратта към София, братле. Блъснахме един маняк, направо там в Пирогов, братле. После минавам аз през една будка, взех един билет да търкам, брат, спечелих, брат, 200 бона. 200 бона ти казвам, брат, лудница. Срещат ме направо полицаи, ти викат направо гърбим та. Те са ние корумпираните маняци, братле. Разбираш, като ги запукахме, ти казвам с Авера, брат, стрелбрим релби направо пред Пирогов, ти казвам. Разцепихме кипорите. Направо, кой ти, брат, дай направо твоето и после ще кажа, ще продължа моето. Моето. Такова бе, брат. Моето е, ще да ти казвам, че смених двата амортисьора на колата и ще ми излезе по-скъпичко, брат. Нали сега в евро. Ама, то не е важно, бе, човек. То, къде е моето, къде е? То твоето на светлини години, брат. Направо не знам как си оцелял.